на нашите вноски от каста. Доктор Хасан Адемов и ДПС. Пред нас е необходими консенсусни усилия за създаване на надпартийна стратегия поетапна, която да има приемственост, която всяко следващо правителство да продължи това, което е договорено на експертно и след това на политическо ниво. Другото важно нещо според нас е да се възстанови договорното начало между съсловните организации и Националната здравноосигурителна каса, да бъде подменен командно-административния подход с договори между партньорите в системата на здравеопазването. От там нататък много важно е да се възстанови баланса и взаимодействието между отделните компоненти на системата, извънболнична помощ, болнична помощ, спешна помощ, продължително лекуване до... Са по-малко от постъпващите в спешна помощ. И това е добра тенденция. Вълно съмнение е факта, че календар на успехите трябва да има. Той го каза, всичко това го каза екс-министър Москов, но факта, че проблеми в тази система има, е ясен и от този репортаж. И не само от този репортаж. Дори и да ги има тези екипи, по-важният въпрос е дали те са кадрово и ресурсно обезпечени. Логистиката в този сектор е изключително важна. Това, което казаха колегите, парите от оперативните програми, освен за създаването на нови спешни центрове, особено в отдалечените планински и полупланински региони, защото тук разбирам, че има въпрос за общинските болници, за малките болници, каква ще е тяхната съдба. Ако няма нормално функционираща спешна помощ, която да гарантира достъпа на всички граждани, в това число и до отдалечените планински и полупланински региони, до квалифицирана спешна помощ, това означава, че нищо там не трябва да се промени. Те трябва да бъдат подкрепени в общинските. Добре, дайте... Това само едно изречение искам да кажа. Хората от спешната помощ имат нужда от по-лесен достъп до специализация и до продължително обучение. Не случайно служебният кабинет подписа с Министерството на труда и социалната политика и Министерството на здравеопазването, подписаха един договор по оперативната програма развитие на човешките ресурси за 7 милиона за продължително обучение на кадрите в спешната помощ, защото това е най-важно. В условия на свободно движение на стоки, хора и капитали, реекспорта е, както каза професора преди малко, е абсолютно легитимна дейност. Големият въпрос е паралелният износ на лекарствени продукти, които са жизнено важни, да бъде поставен под контрол. Да има ефективен контрол и мониториране. Един друг много важен въпрос, понеже подкарахме темата за лекарствената политика, баланса между иновативните и генеричните лекарства трябва да достигне средно европейските нива. Това е изключително важно, за да може българските граждани да имат от една страна достъп до иновативни лекарствени продукти, от друга страна още по-широк разширен достъп до генеричните продукти, които са по-евтини, но не са по-некачествени. По отношение на усилията. Само доктор Демов, едно изречение, после професор Милан. Целта на тази дискусия е не да се прави календар на успехите, това, което се опитва да направи екс-министър Москов. Отчет ще давате пред избирателите. Тук говорим за това. Ние сме пред избирателите, господин Николаев, аз съм се объркал нещо. Ще може ли да му оставите да кажа две изречения? Това, което каза доктор Дариков, е изключително важно. Трябва да се пристъпи към изграждането на една стратегия за електронно здравеопазване, която стратегия да е част от електронното правителство. Защото от 2018 година Европейския съюз започва поетапно въвеждане на един идентификационен документ, който трябва да съдържа всички тези компоненти, наречени електронна здравна карта, частично електронно досие, електронна рецепта, електронно направление. Тази дейност трябва да бъде приоритет на всяко едно следващо правителство. Важно е да се каже, че парите в системата са малко. Преди малко каза професор Миланов. Но важно да се каже, че всяка година те се увеличават. Макар и с няколко милиона се увеличават. И така и трябва. Което означава, че освен календара на успехите, трябва да дадете отговор, господин Москов, щом тръгнахме до това да даваме отговори, да дадете отговор на въпроса, защо при увеличаването на финансирането на системата се увеличават задълженията на болниците? Защото няма ред, защото няма правила. 2 минути и няма да говоря повече по въпроса. Чакайте малко сега. Още нещо. Коментар на това, което каза професор Миланов преди малко за рамковото договаряне. Вижте, в момента с рамковия договор са приети 3-месечни прогнозни бюджети и са премахнати месечните лимити. Месечните лимити ги няма. Доктор Адемов, когато левите и десните партии се карат, винаги арбитър са либералите. Това го показва нашата практика, показва го и европейската практика. Да пази Господ. От тази гледна точка, ако говорим за глупости, не само, че не сме ги изговорили, за разлика от вас не сме ги направили. Това е големия въпрос и големия проблем пред вас. Вие трябва да давате отговор на въпроси.
в момента, а не да правите заклеймяване и така нататък. От това нататък, вижте, аз не искам да говоря не искам да говоря по никакъв начин за пръстови отпечатък, защото на 16 март предстои решение на печения състав на Върховния административен съд. До тогава нека да не говорим на тази тема, защото наистина, веднага го казвам конкретния въпрос. Конкретния въпрос. Миналата година, 2016 година, в бюджета на Националната здравноосигурителна каса за болнична помощ са заложени 1 милиард и 300 милиона. Касовото изпълнение е 1 милиард и 630 и няколко милиона. Какво означава това? Това означава първо лошо планиране, второ липса на административен капацитет за контрол на системата на разходите, трето още по-лошо. За 2017 година са планирани 1 милиард и 400 милиона. Планиран е дефицитен бюджет. Ето за това трябва планирано да отговорите. Планирано е, знаете, че доктор Адемов, доктор Москов и вървим към обобщението. Искам да кажа само няколко ключови думи. Първата ключова дума е достъп, втората е качество, третата е финансова дисциплина, четвъртата е конкуренция, демонополизация, поставяне на Националната здравноосигурителна каса в условия на конкуренция и не на последно място искам следващи мнозинства, следващи парламенти да се различават от досегашните, да потърсят консенсус и да запомнят едно. Хората искат тази политика да се прави с любов, а не с противопоставяне и омраза.